Здравейте! Представяме на вашето внимание двустаен апартамент, т.е. апартамент с една спалня и хол в 5-звезден комплекс Парклендс. Холът е просторен с кожена мека мебел. Изложението е юг-запад. Има прекрасна гледка към планината. Това е кухнята. Оборудване с всичко необходимо. Хладилник, фурна, котлон, маса за хранене за 4, разтегателен диван, ъглов, телевизор с TV шкаф, скрин и прекрасна тераса, на която има излаз и от двете стаи. Ето виждате, терасата е просторна, има масичка, столчета и чудесна гледка към Тодорка, Вихрен и целия западен дял на планината, както и към прекрасната им градина. Сега ще покажа изпълнята. Трето оборудвано с закачалка и гардероб. И това е спалнята с прилични размери. Голямо двойно легло с 2 нощни шкафчета, гардероб. Ето и от друг ъгъл. Абсолютно нормално на размери и отново терасата, която е доста просторна. Ето виждате и гледката към планината. Остана да покажа банята. Банята с душ кабина, тоалетната чиния, мивка, огледало. За повече информация се обадете на нашите телефони.